Шедьовър на тракийската архитектура е храмът гробница в могила Шушманец. Състои се от коридор, фасада, предверие и кръгла камера. Коридорът е изграден от речни и ломени камъни. Някога е бил с дървена покривна конструкция с керемиди. В древността фасадата е била украсена с фронтон, за което свидетелства намереният при разкопките антификс с форма на полупалмета. Предверието е правоъгълно с полуцилиндричен свод, в средата е украсено с елегантна колона. И така, трябва да се види това. Храмът се намира, това произведение на тракийската архитектура се намира в близост до град Шипка. Това е врата. Долу на земята се вижда каменна врата.